Elevation виждате и бизата, вратле. Добре, това не е моят биза. Без звук. Звук има ли? Не, бе, не. Ние ще го атакуваме. Ево, тук за престура. Това е ти, ети кара, мощно офроуд. Офроуд и бизата е мощно, вратле. Килата, брат ми, брат. Ето, ето, 2200. Това е Opel Vectra GT. Каква организация? Пестин кони. Направо си измиват ръцете за минали. О, виж, виж, Леона е прашен, копеле. Леона е прашен, това не е хуманно. Ето, газ го тоя цвет, ми покаже пътя, покажи ни пътя. Няма ни покажа. Той ни блокира пътя. Той е Roadblock, motherfucker. И бизата, и бизата. Бате регулировчик. Бате и бизата не е спортно качва. Някакви хора тук пикаят. Баси яко. Това е шато. Килата, брат ми. Абе, представи си, първите дошли паркират на майната си, а последните до хора. Много шито. Хитро! Ети. Тръгна да го газиш това. No anger. Питай го за прес, motherfucker. Прес, motherfucker. Къде е на Шон Пол резачката да паркираме до нея? Голф тройка, вате. Това си тук ще ти паркира. Няма какъв проблем. На ляло. Ето, ето го място, до Пежото, брат, до Пежото. Леко, леко мечава! Значи аз тук не мога да паркирам. Ето къща паркирам.